Здравейте! Днес ще правим шоколадова торта! Накисваме формите в топлото мляко за половин час и брендираме. Добавяме зехтина и възстършеното масло. След това, лъжичка по лъжичка, добавяме сухите продукти. Крема правим, като смесваме всички продукти в брендера. Разрязваме блата на половина. Мама сега слага шоколада върху тортата. Го затваря. Намазва отгоре с лъжицата. Мама много сложи. Не трябва вие да слагате толкова много. Както искате.